този епизод на Вариант 2 ви водим в една кооперация в Централна Северна България. Там, сред цъфналите овошки, своето място са намерили куп лъскави червени трактори. То това е като неудобство, че бързо свършваме работа и после няма какво да правиме. Е, сега за 5 дена садихме 9000 декара слънчоглед. 5-6 дена насадихме 9000 декара слънчоглед, което това никога не можехме да си го позволим и представим, че ще се случват нещата. И още, представяме ви италиански бранд, специализиран в производството на мулчери. Започваме точно в 13.30 часа на 21 май.